Аз съм Лора и съм част от бек-офис екипа на Токи и отговарям за гаранциите за произход за нашите клиенти. Гаранциите за произход доказват, че електроенергията, която използваш, е зелена. Произведена е от възобновяеми енергийни източници – слънце, вятър, вода или биомаса. Една гаранция за произход е равна на 1 МВт произведена електроенергия. Социално отговорните компании използват гаранциите като доказателство, че са активно ангажирани в борбата с въглеродните емисии и замърсяването на околната среда. Когато избереш зелен план за доставка на електроенергия, Токи ти прехвърля гаранции за произход, равни на количеството енергия, която си потребил през месеца, и ти издава сертификат за зелена енергия. Дева. Гаранциите са конкретни, показват кой е производителят на енергията, също така са и точни, съдържат данни кога е произведена енергията. Практични. Наличието има доказателство за използваната зелена енергия. Кралицата на сроковете, както ме нарича моя шеф.